Жителите на община Стралджа почетоха с факелно шествие и ритуал пред паметника на Левски в центъра на града годишнината от трагичната гибел на апостола на българската свобода. Факелното шествие се организира за втора поредна година в Стралджа. Шествието, в което се включиха ученици от средно училище Яворов, представители на местната власт и много родолюбци от общината, тръгна от парк Младост по главната улица на града. Поклонението беше пред паметника на Васил Левски, изграден преди няколко години с дарителската подкрепа на лидера на партия Атака Волен Сидеров. Васил Левски, най-светлия образ в нашата история. Левски, име знаме, име титла, знаменосеца на свободата. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република. Отрекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Той убеждава, той зове, които искат да мрат за отечеството си, да бъдат готови. Душа, харизана на свободата, глава, обречена на вечното въже. И някаква жена, освен България, останала в тайна и до днес. И нищо друго, пътища и вятър, и тайни срещи с тайнствени мъже. Жената все го чака, с кръв изгаря я, но той за нея няма време, не. По-важни работи си има той. България и свободата, милата. И своя път трагичен и голям. И той върви, върви се тъй безкрайно. До днес върви в глухия покой към най-високия си връх. Бесилото, любимата оттам да го съзре. Знаете заветните думи, как почва стихотворението, написано: О майко моя, родина мила, защо ти жал момено плачеш? Да, плаче нашата родина, защото се наборят на пръсти героите, които дадаха живота си, за да няма днес нас. И пак казвам, на този ден можем само да потим глава пред неговата памет и да се помолим да ни прости за грешките, които ние допускаме в сегашния живот, който живееме. И към младото поколение да помнят, да учат, да знаят кой е бил Левски. Искам да благодаря на всички вас днес, че се отзовахте, защото пак казах, имаме нужда от моменти като този да повдигне нашето самочувствие. Аз съм горд, наистина крия душата си, че обичам Левски, от всичките герои го обичам най-много, наред с капитан Петко Войвода, това бяха моите герои от моето детство. И се прекланям при тях, дано да не ни подложат никога ние, наши деца, да бъдем това, което те са преживели. Дано това нещо, което те са го имали, никога ние да не живеем в такова робство и да се борим за свободата. Венци и цветя на признателност пред мемориалната плоча на апостола поставиха кметът на община Стралджа Атанас Киров и председателят на общинския съвет Иван Митев. Организатори на поклонението бяха местните читалища Просвета 1892 и Стралджа 2016.